Продължаваме нашия урок. Ще четем от послание към Ефесяните на апостол Павел, 5 глава, 25 стих. Днес имат почетен ден мъжете. В миналия петък бяха жените, сега трябва да кажем и за мъжете. Какво да правим? Трябва да ги казвам всичките стихове и не можем да избегнем от никой стих. И за наша полза това, разбира се. Значи, четем от послание към Ефесяните, 5 глава, 25 стих. Мъже, любете жените си, както и Христос възлюби църквата и предаде себе си за нея. Мъжете, да любите жените си. Мъжете, да любите жените си. Как? Не с един начин, по който ще се успокоявате вие, но по един, с един начин, чрез който ще изповядват самите те, жените, че ги успокоява тях. Не по един начин, по който ние разбираме. И след като го разбираме, ние е длъжен и другият да го разбере. Но по един начин, по който той ще изповяда, че тя ще изповяда, че мене мъжът ми ме обича. Кой е този, който ще ми даде гаранция, че дали обичаш жена си? Не ти, жена ти. Единственият, който може да ти даде гаранция, че обичаш жена си, не си самият ти, защото аз мога да кажа, че обичам жена си, примерно. Единствената, която може да я довери, че я обичам към Бога, е самата жена. Затова казва, мъжете, да любите жените си. Не по един начин, по който ще се успокоявате вие, но по един начин, по който те ще изповядат. Не по един начин, по който ще изповядвате вие, защото така го чувствате, в зависимост на характера си. Но с един начин, който ще го засвидетелстват те, без значение какъв характер имат. Защото казвам ние много пъти, мъжете, че аз жена ми я обичам, обичам те. Обичаш ли ме? Любов ме, обичам те. Да, но не го чувствам. Ма аз те обичам по моят си начин. Обичам те по моят си начин. Само, че да й казвам, виж какво, трябва да си поне да си преподавателка на математика, за да можеш да разбереш начин, по който обичам. Трябва да си много умна, за да разграничиш в моето поведение любов. Или трябва да бъдеш? Да бъдеш психически болна, за да разбереш, че аз те обичам. Защото може само така да разберем някой, че го обича един мъж, който се отнася по лош начин или в добрият случай безразлично. Следователно, мъжете трябва да обичате жените си по един начин, чрез който те ще изповядат това и ще го изповядат без да ги назорвате. Защото може някой да отиде да каже, Васо, обича ли те мъжът? И аз да започна да кашлям. А, чули въпрос? Ами ви разбрах правилно. Коста, обича ли те? Да. Да, по един общо възприятие, да. Не. А да каже, обичам ме мъжът ми, грижи се за мене. И го свидетелствам аз това. И няма нужда да ме попита някой, че аз я обичам или че тя ме обича мене. Няма нужда някой да я попита, вижда се това. Когато една жена вижда мъжът си и го обича, всички останали го виждат това. По начин, по който го гледа, по начин, по който го прегръща, по начин, по който се обича. Και μια γυναίκα αγαπάει τον άντρα της, γιατί εκείνος την αγάπησε. Той я обикна, защото я обича той. Взима любов и това нещо го предава като признателност. Това се вижда към всички и затова казва мъжете. Обичайте жените си. По какъв начин? Както и Христос обикна църквата. Значи, призвани сме да обикнем жената си, както той обикна църквата. По какъв начин? По един начин е болезнен,
и жертвен. И много болезно даже много пъти. Защото Христос, църквата, нас всъщност, ни обикна, докато не го заслужавахме. Не ни обикна, понеже бяхме добри. Ма как, братко, да обикна жена си, след като не ме послушва? Как да я обикна, след като тя си върши своите си неща? Ма и нас, когато Христос ме обикна, нашите си неща вършихме. Трябваше да се намери срещу нас, като противник. Той обаче избра да вземе нашето място на кръста на Голгота и да каже: не са виновни те. Не е виновна жена ми. Аз съм виновен. И аз плащам за нея. Трудно нещо, нали? По-добре е да не казваме големи думи, по-добре, отколкото да говорим приказки. По-добре да казваме, че сме липсващи в любовта, която трябва да имаме към жена си, отколкото да казваме, че ги обичаме и в крайна сметка всички да се смеят зад гърба ни. И специално и Бог да не приема тези неща, които ние казваме. Това да приемам, че не обичам както трябва, защото не обичам, е по-добро, отколкото да се преправям в очите на света, че обичам. Защото ако приемам, че не обичам, тогава вероятно в някой момент да падна в състояние на покаяние и там да започна благодата полека-полека да работи, благодата на Христа, и да започна да обичам. Той, за който някога ги обикнаха много, ще кажа някой, до такава степен, че да ги обещая, че ще служим за нея и ще бъда, колкото време Господ допусна, ще бъдем заедно, и сега това да е спряло да съществува. В покаянието обаче, покаянието идва, когато човек приема, че не е добре, че има проблем. Ако наистина признае, че има проблем личен и се съкруши за това нещо, тогава там е въпрос на време да започне полека-полека да се явява Божията благодат. И тогава човек започва да вижда жена си, както я виждаше преди. Христос, църквата си я обикна, когато ние всички бяхме в греха. Затова каза апостол Павел, че за някой праведник може някой да се намери и да умре. За един беззаконник възможно ли някой да умре? А Христос умря за беззаконниците, за нас. Защо? Защото ние сме църквата му, жена му. Църквата обаче Христос първо и обикна преди да стане църква. Преди да се спаси, преди да се изчисти. Трябва да го разберем ние мъжете, че жената ни трябва да я обичаме специално, когато не ни послушва. Специално, когато не ни почита толкова много. Разбира се, тя е длъжна да ни почита, но когато не уважава жената мъжът, самаха благодата, казваме го миналия път, сега говорим за нас, за мъжете. Една жена не върви както трябва да върви. Какво трябва да направи? Да я обика, да я обикна. Ма как те обикна? Защото и Христос не обикна нас, докато ние не бяхме там, като трябваше да бъдем. Къде не обикна Христос? Когато бяхме в калта. Кога ни изкупи Христос? Христос ни изкупи, когато бяхме в калта. И каза апостол Павел на презвитерите: внимавайте първо на себе си. Второ, на паството, което Бог ви е поставил епископи, за да пасете църквата на Христос, която придоби, я купи в гръцкия текст, чрез скъпоценната си кръв. Купи я с кръвта си, спечели я с кръвта си. Ти, жена си, ще я спечелиш с кръвта си, с трудът си, с болката си, с агонията си, на една неотговорна любов, на един неотговорен почет. Ма се грижа за нея и обичам, а тя е безразлична към мен. Идва Христос сега и ни казва, че аз я изкупих, принасяки себе си. Но я имах придобил преди това. Значи да спечеля църквата, жена си, трябваше самият той да бъде пренебрегнат. И го направдам.
трудно нещо, нали? Много трудно. Добре, обичаме, братко, обаче не е в момента път унеправдан и обезчестен за нея, имаме и достоинство ни. Ето поради коя причина Господ мина през Гециман и градината. Ето поради коя причина Господ проля пота си като големи капки кръв. Ето защо отец в Гециман изпрати ангели да му го поцелят. Как да обикнеш някого, който не е достоен за обич? Как да обикнеш някоя, която се е научила да бъде учителка? Как да я обикнеш? Как да обикнеш, като в първата грешка търси да намери Господин съвършен в тебе? Как да я обикнеш? Как да обикнеш, когато за най-малкото нещо ще ме пренебрегне и ще ме изложи пред другите? Как? И въпросът е, не става по-човешки. Освен, ако стане нещо в Гециманската градина. Ако преминеш пред Гециманската градина и плачеш много, и агонизираш, тогава там всичко става. От Святия Дух всичко става. От Бог Отец. И ми казва, както и Христос възлюби църквата и предаде себе си за нея. Обикна я, предавайки себе си на нечестивите, на беззаконниците. Този, който предава себе си на страдания на римските войници, е този, който с един жест можеше да ги унищожи веднъж завинаги. Когато Петър извади ножа и отиде да отреже главата на Марко, но Марко, слугата на просвещеника, не успя да отреже само ухото му, Господ, какво му отговори, казва Петре? Ти какво си мислиш, че аз нямам власт да да предпазя себе си ли? С един жест щяха да дойдат тук 12 легиона ангели и нямаше да остане нищо право от това, което виждаш. Но как ще се научите вие да се предавате себе си? Как ще се научите да обичате жените си, ако не предадете себе си на Бог Отец? С малко думи можеше Господ да защити себе си и не го направи. Можеше да духне върху тях и да паднат всички долу. Можеше да ги започне да ги удря. Можеше да ги смъмря. Не го направи. Защо не го направи? Не го направи, защото никой не може да бъде убедителен, ако не седна, ако не се остави да го да го неправдават. Не може някой да спечели другият, крайна сметка, ако не стои да го неправдават. И Христос стоеше, го неправдават. Затова и всяка неделя най-великото действие на църквата кое е? Святото причастие, общението в кръвта и тялото на Христос. Какво правиме? Ядеме и пием Христа. Ако не се ядеш, не може да спечелиш никого. И проблемът ни е, че никой не може да ни яде, мъже и жени. И да се яде някой, ще трябва, докато има властта да удари един шамар и да изпрати от другата страна, кажеш, братко, не можеш представя за какво говорим, ще дам един шамар. Вместо да ги удариш един шамар и да изпратиш на другата страна, просто и прави, мълчи, затваря се в стаята си и започва да се моли. По какъв начин? Започва да пее, да вика към Господа и да слави на Господа. Можеш да ги удари един шамар и да остави на мястото ти. Но не направи това Христос. Можеш да им каже, знаете ли кой съм аз? Защо не казва, знаете ли кой съм аз? За да не отида с причината и да й кажа. И аз стои внимателно, защото и Словото го казва, да се подчиняваш на мене. Ще се подчиняваш, искаш, не искаш. Защо? Защото аз давам заповеди тук. Господ не заповядваше ли? Нито пък сега ли не заповядва? Обаче, докато виждаш и вижда толкова неща, продължава да мълчи. Защо? Защото се доверява на делото на Отец. Това,
виждаме тук като пример. Христос може да защити себе си и да не отида да се разпне, но ако не проляваше кръвта си, нямаше да изкупи жена си. Ако не страдаше той лично и не влизаше като нея щит пред нея, дай се го заслужава това. Ако не излизаше като щит пред нея, нямаше никога да е спечели. Значи да спечели жена си, вярваш ли не вярва, вярва ли не вярва, какво си призван да направиш? Призван си да преминеш пред Гециманската градина, да чакаш там, за да издържиш много неправдание. Защото това в мъжкото достоинство не се издържа. Знам, казвам ли го аз? Бог знае кой съм. Само в молитва и в Гециманската градина може някой да вкуси такова поведение от една жена, която иска много пердах. Но човекът избира да й даде много любов. Защо? Защото получава любов от отца. За да обикна аз една жена, която не ме обикне, не ме почита. Не мога да го направя сам. Освен, ако чувствам, че съм обичан от моя възлюбен. Тогава мога да обикна който и да е. Защо? Защото съм обичан. И мога да страдам за който и да е, защото просто съм обичан от моя любим. Кои са тези, които удрят жените си? Кои християни са тези, които ги заплашват? Кои християни го правят това? Да заплашват жена си и да са вкъщи страх и трепет. Кои? Болните. И кой е болният? Този, който не е вкусил Божията любов. Или някога я е вкусил и са минали много години от тогава и е забравил този вкус. Вероятно, защото няма Гециманската градина. Господ предаде себе си за нея. За да ни даде един пример, как в крайна сметка един, който не заслужава, може да го спечелиш. 26 стих. За да я освети, като я очисти с водно умиване чрез Словото. Защо прави това? Коя е целта? Да я спечели, казваш. Добре. Но как ще я спечели? Да я спечели означава, че принадлежи на някого друго. Или принадлежи на себе си. Тук имаме връзка с обожествяването на себелюбието и на наше славието. Една жена може да има толкова егоизъм, че да има нужда в крайна сметка да я спечелиш от самият себе си. Да има много инат, много аз. Може да бъде и успяла, може да има пари, може да си я взел с зестрапа ти да си беден и ти на всеки един момент си в опасност да се намериш извън. Господ прави всичко това, за да я освети. Да я разграничи, защото освещение означава отделяне от нещо, отделяне от света. Опитва се да направи всички тези неща, да я освети, да я направи да се откъсна от всички тези неща, които и харесва. Дали е майка и, дали баща и, дали е пожеланията и, дали... Не знам аз какво друго може да бъде. Но целта е да бъде спечелен. За да се спечели, ще се спечели само като се освети. Когато се откъсна от тези неща, от които и харесват. И за да стане това нещо, става само когато се предаде, обикне и се предаде заради нея, казва за мъжа. Какво беше това, което ни призова при Христа? Привлече. Събитието, че докато той имаше право, се яви на всички и прие, че имаше неправо, за да ни спечели нас. Значи, качи се на кръста на Голгота да плати за моите грехове, не за твоите, не за неговите, защото той не е бил виновен в нищо. Когато виждам това, защото в реалност това е... Какво прави Христос с начинът на живот? Принася ми една любов, която е без условие и без... Когато човек разбере кой е този, който го обича, идва на себе си. Тогава, когато дойде на себе си, се освещава.
Това не е в училище, което правят, както освещение в училище. Отлагат една, един здравец и започва с една вода и да ръсят с водата. Това не е освещение. Освещението е отделянето, освобождението от нещо, в което бях вързан и болесно вързан към него. Значи освещението, освобождението ми от чернилката, от буклуците, от каквото и да е, какъвто да е вид пленничество. Дали това е една личност или е някои е събития в живота ми. Или неща в живота ми. Как да се освободи човекът, когато прави действието да върви към едно направление, към освобождението? Защото върви към това направление, ако не си убедил, че този, който е освободителът, няма да бъде нов тиран. Но понеже се убедил, че той не е един нов властник, но истинската любов казва, тръгвам и оставям всичко. Както народът Израел се маха, излезе от Египет и излезе към земята Ханаан, така точно и човекът, жената, невястата, църквата излизат от това, което бяха прилепени към този, който ги обича. Така стане с жената. Ще ми кажеш, всичките жени така ли са? Не, разбира се. Ние обаче така трябва да работим. Целта е с нашето поведение да ѝ помогнем да се освети. И след това казвам, че това го успява да го направи, за да ѝ освети, като ѝ е очистил с водно умиване чрез Словото. Как ѝ освещава? С кална вода ли? С пренебрежителни думи ли? С пренебрежение ти си е неспособна, ти си е неспособна да се научиш, ти си, имаш комплекс, имаш гордост, имаш, ти си егоист. Добре, казва Коста, може би това нещо да го видим, ти си егоистична. И хвърля така едно, богато, ти си егоист. Имаш проблем с мен. Но тук Христос обаче не каза такива неща. Но какво е направи? И измия с обещания. И със сигурност, и с гаранции. И измия с велики и обещания. Защо? Както каза Петър, за да я направи, участник на божественото съществуване. Как става човек участник в божествената същност? Защото казва, че когато човек стане участник в божествената същност, чрез честните обещания, тогава отбягва от, в света, която има, чрез, чрез пожеланието тление. Освобождава се от вредни пожелания. И как става това? Само с обещания и гаранции. Следователно. Жена ми и женати. И за нашите жени говориме. Трябва да бъдат спечелени и да се спечелят. Трябва да станат участници на Божествената същност. Участници на Божествената същност. Да имат общение с Бога. Това означава участник на Божествената същност. Участник става някой само чрез обещания. Ти, когато говориш на жена си, и говориш ли за обещанията на Божието Слово? Или, или показва, че си напред, ти пък тя е назад. Ти си този, който ти помага да стане участник на Божествената същност? Или си безразличен за Божествените неща? Единство, което знаеш да направиш, е да даваш заповеди, без да показваш път, който е по-добър. Тук виждаме, че Господ църквата си я изчисти, защото я изми с обещания и с гаранции. Значи, какво и каза? Ето, идвам бързо и заплатата ми е с мене. Пример. Който има надеждата върху себе си и измива себе си, както и аз съм чист. Друго място казва, отивам да ви приготвя място. След като отида и ви приготвя място, пак ще дойда към вас, за да ви заведа при мене. На друго място казва, Отче, тези, които ти си ми дал, искам както съм аз, да бъдат и те, за да гледат славата ми.
Обещания, гаранции. Евангелието какво е в крайна сметка? Един е водопад от страна на Господа да дава обещания и гаранции, така че чрез това човекът да вземе дръзновение, да стане участник на Божествената същност. Защото участник на Божествената същност става само някой, когато повярва на обещанията. Обещанията направи да бъда участник на Божествената същност. Ако виж, че с жена си не си добре, е вероятно, защото и двамата не сте участници на Божествената същност. За да не те иска. Вероятно и ти да не си. Какво правиш, за да я поставиш или да я помогнеш да стане тя участник на Божествената същност? Взел ли си някога Библията? Да каже ла тук жена. Ма тя ще ме пренебрегна, тя всичко знае. Бе, направи един опит ти и кажи ла малко. Тук елата, като се мисля да съберем, да кажем две думи. Помолих си и взех една вест. И кажи го в 5 минути. Няма нужда да премине 45 минути да го кажеш. Кажи 5 минути една вест. Слово на Бога, една вест, което са обещания и гаранция от Святия Дух. Или от каквото и Бог даде и Словото на Бога даде. Така, освещаваш с чиста вода чрез Словото. Защото може мъжът, жена си, да изчисти със Словото си и да я омърси със Словото си. Изчиства я, давайки божествени думи. Омърсява я, пренебрегвайки я и осъждайки я всеки момент, всяка минута. 27 За да я представи на себе си църква славна, без петно или пръчка или от друго такова нещо, но да бъде свята и непорочна. Тук е нещо много важно. Казваме много пъти ние мъжете, че аз жена ми я искам, както искам аз. Аз искам да я направлявам, аз искам да я казвам как да бъде, да се подчинява, да прави каквото и казвам, да казва да господине и да го върши с радост. Никакво възражение. И Христос по някакъв начин да такова нещо иска. Я да видим обаче. Не по болният начин, който го имаме ние. Но в реалност, какво иска Христос? Иска да я представи за себе си славна църква. Значи иска една жена да я направи както иска той. Нека да вземем сега предвид и да повтарям. Христос иска църквата си да я направи една жена както му харесва на него. Както я иска той. Нека сега да вземем предвид, че и ние имаме едно такова добро желание, значи да вземем предвид, че нашите критерии, искам жена ми да бъде както на мене ми харесва, е добро нещо. Не взимам предвид случая да бъде болно това, което иска. Искам жена ми така и така и така и така. Добре. Ти ще я направиш обаче така. И ще я направиш така. Защото Господ я направи църквата си както иска Той. Вършики покорните неща. Ние какво искаме мъжете? Искаме да се подчинява, да казва да господине, да казва да на всичко. Да не гледа по един начин странен, да не слуша по странен начин, да не върши неща, които не ги отсъждам, да не диша, ако не ме попита мене. Добре, какво правиш за всичко това? За да изискаш от другият без да диша, да не диша без да те попита, другият трябва наистина да те приеме, така че да си запуши носът и устата, ако не те пита. Христос представя църквата както иска Той самият. Защо обаче? Защото предаде себе си за нея. Защото я освети, изчиствайки я с чиста вода чрез Словото си. Значи, за да я направя жена ми, както искам аз, ще трябва аз да се разпна. Ако чакам жена ми да стане както искам аз, но аз да не се раствам, тогава не говорим за християни, говорим за Наполеон Бонапарт.
И доколкото знам, Наполеон Бонапарт имаше големи успехи, но дойде един момент Ватерло, битката. И е въпрос на време да дойде това Ватерло в живота на човека, по такъв начин, когато работи. Да изисква от жена си да става неща и да върши неща, както иска той, без той да я изчиства и да я освещава чрез чиста вода и чрез словото си. Не се расвам, не се предавам, не я освещавам в думите си. И как чакам тогава, в крайна сметка, тази неподчинена жена да се почини и заспалата да се събуди и безразличната да се интересува? Я ми кажи сега, как? Не го разбирам аз. Значи винаги другия трябва да направи нещо, без въобще да му показвам начинът. Значи в реалност искам аз да се наложа на някого другиго начин, по който ще съществува той, без аз да имам желание да се променя. Или без да имам желанието да й помогна да върви към едно такова направление. Христос обаче даде заповеди на църквата, които обаче първо изпълни самия той. Господ не каза на църквата да върши нещо, което той не направи. Това трябва да го знаем ние, мъжете, но и мъже и жени трябва да знаем, че Христос даде заповеди наистина. Защото заповедите са начинът да го срещнем Него. Но тези заповеди, които и даде Той, първо Той ги изпълни. Не ни каза да направим нещо, което не направи Той. Каза, обичайте един другиго, защото първо Той ни обикна. Каза ни да бъдем смирени, защото първо Той се смири, че се качи първ на Голгота на кръста. Каза ни да се смиряваме, да слизаме към тези, които са смирени, да имаме търпение към тях. Защо? Защото Той остави небето и слезна тук на земята. Не ни каза Господ да направим нещо, което не го е направил Той. Да я изчисти, да я представи на себе си църква славна, без петно или бръчка, или друго такова нещо. Да бъде свята и непорочно. Искаше да я представи на себе си съвършена, без някакво петно. И това искаме и ние за жена си. Да бъде пред нас съвършена, без недостатък. Идва във къщи. Включение, бойлера, леглото да е послано, ризите изгладени, гореща храната. Спокойствие, съвършено в къщи. Йорго да спи. Защо не спи, Георго, нали? Казахме да спи. Без да има бръчка или петно, само че да казваме, че удовлетворява се не само от думите си и от делата си, но и от мислите си. Така искаме жената. И ако нещо мисли, да бъде в съгласие с моята мисъл. Пък и никога дори да не го казва. Това не искаме ли? Кажем ние истина, мъжете. Искаме една жена, която да бъде съвършена. А ние, с разликата, че тя ще прави, а ние ще й казваме да го върши. Господ тук виждаме, че я представя жена си на себе си, без петно и бръчка или бял коса, една съвършена, един съвършен организъм. Защо и как? Защото преди това той представи себе си, принесе себе си за нея, преди да стане без бръчка и без петно и без такива неща. Братко, аз не знаеш какво ще направя за жена си, ако ме послушва. И въпросът е, тук сега се смееме. Смееме се. И както казват и младежите, ако баба ми имаше роки, ще си направи кънки. Това са оправдания. Оправдания са. Трябва другия да бъде съвършен, за да имам аз. Човешко поведение ли? Значи, за да те обичам аз тебе, трябва ти да бъдеш съвършен. Ако не си съвършен, ще те оставя навън на дъжда, ще те опитам от време на време, нали? Ще бъдеш мит от дъжда навън и в един момент, когато сметнаш, че вероятно да си сложа ум в главата си, ще се върна обратно и ще те вкарам в моето сърце. След това обаче, аз в дома, че съм сложил един човек, който съм оставил вън, да е в дъжда, знаеш ли това какво? Какво строи вътре в него, което ще влезе вътре в тебе, в един момент, който ще дойде възражението. Ще ти каже какво? Я зле сега ти навън да
да те вали, когато доведеш на себе си, ще ти се обадя по телефон да се качиш и ти на който така се. Така се създават контрите и разделенията. За да обикнем другия, трябва да бъдем съвършен. Това е, което ние казваме. Христос обаче отде и каза, че за да обикнеш другият, не трябва другият да бъде съвършен. Защото много просто ти няма да обикнеш никога, защото никога няма да бъде другият съвършен в твоята глава, в твоето. Това не казваш. Следователно няма да отиш на небето. Няма да имаш връзка с мене. Помогни ни, Господи, да минем през Гециманската градина на молитвата. Там Господ прие сила от небето. Ангелите слизаха и му помагаха. Защо? Защото остана там. Въпреки себето, че казва на Отец, може би има някакъв друг начин. Отче, ако е възможно да премине тази чаша от мене, но остана там. Всичко преглътна. Гоненията, унеправданията, хулите, качи се на кръста на Голгота. И в краят, по този начин победи смъртта. Една смърт, със смъртта победи смъртта. Смъртта какво е? Смъртта е едно състояние на развод. Ако един мъж се разведе с жена си мъртъв, както и тя. Защото в реалност всяко едно разделяне е смърт. Когато тялото умира, когато човекът умира, тялото отива в земята, а духът отива на небето. Има разделение. Смърт е това. Разделението на душата и тялото се казва смърт. Разделението между мъжът и жената. Дори и вътрешният развод е смърт. Защото две неща, когато Господ направи едно, станаха отново две. Мъртви са. Дори разделението на братята и сестрите са смърт. Разделението на Адам и Ева бяха смърт. Жената, която ти ми дадеш, не съм виновен, аз ти си виновен, който си ми я дал. Аз поръчах ли тя? И жената казва, аз съм виновен. Змията, която ти, Боже, си я сложил тук в рая. Каква работа имат змиите в рая? Това разделение, всички тези неща са смърт. И идва Господ и казва, аз ще умра, ще ти покажа как умира аз, за да спечеля другият, в крайна сметка. Но колко бой ще я мазе да спечеля другият, не знам. Едно е сигурно, че дори ако другият не го спечелиш, Христа, присъствието на Бога, Святия Дух, дарбите на небето и раздаването на Святия Дух ще ги спечелиш. Ще ти се подаря. Вечният живот ще ти се подари. Велико нещо е да ни се яде вечният живот. Велико нещо е да ни се подари Словото на Бога чрез Святия Дух. Знаете ли какво е, брати и сестри? Толкова години правя това, което правя. И не се променил жена ми. Да. Но ти говори Бог. Посещават един брат, страда с жена си и ми каза, братко, показвам един сън. Господ, какъв сън? Всеки ден съновидение гледаш. Може като страдам. И му показва едно оръжие. Оръжието е Словото на Бога. Колкото съм аз. Докато ми каза, че му виняваха, ме натискаха, бях в едно състояние на бурне. В ада, внезапно това оръжие влезе под мене, както и започна да лети, след това ме заведа на небето, при звездите, гледах земята. Направихме едно пътуване. Каза, братко, да бъдеш на това оръжие, да не слизаш въобще оттам. Страда. Но Бог, какво прави? Му дава небесни почивки. Хубави неща, нали? Следователно, длъжни сме много на жените си, които не ни се подчиняват. Дори дължим на тези, които се подчиняват, но и на тези, които не ни се подчиняват, сме задължени много. Знае Бог. Знае, казва, по този начин ще станеш моя уста, моя око, ще станеш моя ухо. Искаш ли да бъдеш очи, уста и уши на Господа, да работи с тебе? 27 стих. Казахме го. 28 четвърти. Не го казваме до края, казва, но да бъде свята и непорочна е краят на стиха. Казва, не ни казва, виж какво, аз имам едни стихове, извинявайте, заповеди, баща ми каза да ви кажа, само ще да казвам аз на сина ми, аз ще кажа, какво казва Словото на Бога или на жена ми.
И ти си задължен на това, което ти казвам аз, да го направиш, да го казва Господ. И аз ти го казвам, понеже е писано. Също да и казвам, вземи заповеди и прави какво си искаш. Не ме интересува мене. Ти си длъжна. Но Христос не казва вземи заповеди и си удрежи. Не ме интересува какво ще направиш. Казва, виж, вземи заповеди и виж какво аз платих за тебе, за да можеш ти да ги направиш тия заповеди. За да виждаш мене и да ги извършиш, защото което една жена вижда да имаш, който се гръжи за нея, който я прегръща, който я води на разходка, казва, ела да дим, да дадем едно, и са скъпи рибите, казвам, дим на една разходка да пием едно кафе, двамата заедно. Айде да ни, една сестра да ни държи детето, да се опитаме, може би някой да намерим добър християн да ни държи детето, да отидем на една разходка. Всички тези неща, когато остане веднъж, два пъти, три пъти, започва жената и казва, а нещо му се случва на този, какво става сега? Какво му се случва? От Господа. Защото когато имаш общение с Господа, нещо ти се случва. Ставаш друг човек. И тогава, на тази, на която ти казваш, какво стана? Запалиш ли бойлера? Покажа, отворен ли бойлера? Запален ли? Забрави го. Забрави ли го? Разбира се, всеки път, кога го забравиш. Трябва да ти се обадя по телефона, да ти изпратя съобщение. След малко ще ти изпращам и гълби да правиш това, което ти трябва. Не става обаче така. Вижда ли колко е важно това? И започва полека да я печелиш. Защо я печелиш? Защото се занимаваш с нея. Защото знае, че този тук, който ми говори, тя, може понякога да ми показва неща, които трябва да направя. Но не ми ги казва, понеже съм неговото войниче. Казва ми ги, защото е моят човек. Моето любим. Ако направиш жена си да чувства, че ти си нейният любим, тогава край. Това е големият проблем между мъжът и жената. Аз не съм неговият човек, аз съм негов слуга. Или нейн слуга. Каза братко, мъжът ми не ме обича. И знаеш ли, ако я каже една жена, мъжът ми не ме обича. Това ще го каже други ден и детето. Знаеш ли, майко, татко не ни обича. Ще дойде да дъщеря ми ще каже. Да чуя сега с Георгия пример да ми казва. Татко не ни обича сега вече. Бог да ни пази от това. Да не каже децата ни. Не ни обича татко, защото татко не обича майка. Защото майка е наскърбена от сутрин до вечер. Бог е любов, брати и сестри, нали така? Има начин, дори когато живеем такива състояния, нищо не се е изгубило. Господ продължава да бъде на трона си. Господ продължава да бъде жив. Единственото нещо, което трябва да направим е да бъдем с покаяние под Божията благодат и да търсим милост. И той ще ни даде милост. И знаете ли къде ще ни даде милостта? Няма да ни каже защо направи всичко това. Ще ти каже, ела да ти благословя. Ела да ти помогна. След като разбра, че си в лошо състояние, също въважи за жените и за мъжете. Понеже разбра, че си един не успял и те боли за това, е да започнем от начало. От днес. Ето време благоприятно. Ето ден спасителен. Доколкото дишим, имаме надежда. Амин, брат и сестри. Доколкото дишим, имаме надежда. Ето да бъде свят и непорочно. 28 стих казва, така са длъжни мъжете да любят жените си, както своите тела. Който люби жена си, себе си люби. Така са длъжни мъжете да любят жените си като своите тела. Защо казва са длъжни? Задължение мъжът да обича жена си. Не е дали иска, дали е предразположен или му се отдава. В момента, в който си се оженил и си изповядал пред Господа и пред църквата, че тази е жена ми, и само тялото ще ви раздели, си длъжен, си под закон вече от там нататък. Това означава длъжен. Затова казва, че сте длъжници. Длъжен си, нямаш право да направиш нещо друго. Нямаш право дори да си помислиш нещо друго. Нещата са много сериозни. Ти си длъжен, казва, да я обичаш жена си, както тялото си.
Както ходиш във къщи и си миеш тялото, ръцете, всичките части на тялото с такава грижа, трябва да се грижиш с жена си и за жена си. Виждаш, че е болна. Виждаш, че има един проблем в тялото си. Какво ще направиш? Няма ли ще премина, да превеличаваш? Какво говориш? Когато тебе те охванат обаче болното, казва, ела малко тук да ме стоплиш, да ти хвърля ли малко, ела ти тук да ме прегърнеш. Али, направи ми един чай, направи ми един швепс и моля ти се швепса да сока да ми го изтиска, защото не мога да... Не мога да го пия с парчетата вътре, да ми го прецедиш. Тогава и тя стои до него. И виждате ли, брати и сестри, за това казва никой, който обича, той казва, 28 стих ли сме? Така са длъжни мъжете да любят жените си, както своите тела. Със същата грижа, защото казва, който обича жена си, себе си обича. Значи, ако не го прави това, се самоунищожава. Ако и говори лошо, ако я гони, ако я не пренебрегва и пред децата дори, копае ямата си. Защото когато едно дете види един мъж да прави буклук майка му, тогава неговата юношеска възраст ще бъде една непрекъсната борба с бащата, докато може да започнат да се бият вкъщи. Защо? Защото детето, което е чувствително, вижда другият, който е горил, нас, ние, които сме мъжете, да биеме е по-слабият съд. Мъж каже, моята жена не е толкова слаба. Не говорим за такива случаи, но във всички случаи, както и да е, вижда детето, детето е един бял лист и е невинно. Разбира, че жената е по-слаба от мъжа, когато я вижда така да се крие. Веднага взима мястото на по-слабият и обвинява кой? Този, който е яростният. И когато това става нещо често вкъщи и детето започва да расте, расте, имайки в себе си проблем с бащата, който е насилствен. И тогава следващата крачка е или да бие бащата, или да стане и избяга от къщи. И да се забърка в лоши неща. И след това бащата какво ще каже? Ти не си грижа, ти беше неспособна, ти не ги възпита добре. Аз излязах навън, работех за да ядеш ти и да купуваш такива неща, нали? Винаги е виновна жената за един такъв мъж. Затова казва, виждате ли, колко е мъдро словото на Бога, всичко казва. Който обича жена си, себе си обича. Ако се грижиш за жена си, грижиш се за себе си. Ако се интересуваш за нея, добро ще стане на тебе. Защо? Защото когато се интересуваш за този, който Бог обича и ти подари, тогава и Бог ще се погрижи за тебе. Нека да остане на то, защото минава време.